Здравейте! Тази вечер ще си говорим отново за ваксини. И по-специално ще разискваме въпроса как ваксините изграждат имунитет. Но най-напред да се представя, казвам се Антоанета Антонова. И всъщност, ако искате да разберете нещо повече за мен, за това по какви други теми съм писала, говорила, можете да влезете в мой личен сайт. Достатъчно е да напишете в Google доктор Антоанета Антонова и ще влезете в мой личен сайт. Но сега се връщаме към ваксините и по-специално към темата, която ни е събрала тази вечер, как ваксините изграждат имунитет и свързания с това въпрос, могат ли ваксините да разболеят нашето дете. И така, най-напред нека да кажа, че Нобелова награда за това как по принцип човешкият организъм изгражда антитела, изгражда защита, е получил един имунолог от Масачузетския университет, Тонагава, който всъщност открива, че изработването на антитела става чрез подреждането и пренареждането на голям брой гени. Това е един много сложен имунологичен процес. И всъщност човешкият организъм може да изработва 10 милиона антитела, за да се бори срещу всякакъв вид бактерии, вируси и въобще всичко, което ни заобикаля, всякакъв вид чужди агенти, всичко, което организма ни разпознава като чуждо. Добре, най-напред да кажа, че всъщност детето и имунната защита на детето започва да работи още вътреутробно. Още в 10-12 гестационна седмица от вътреутробният живот започват да се произвеждат антитела и да работи имунната защита на детето. Разбира се, веднага след раждането тази имунна защита е не съвсем зряла. И особено през първите 6 месеца детето разчита на тези антитела, на тази защита, която майка му е предала по време на вътреутробния живот. Защото през плацентата, още по време на вътреутробния живот, майката предава антитела на своето дете, тези антитела, които тя е образувала в процеса на срещата си с вируси, с бактерии, благодарение и на ваксините, разбира се, които са поставени на тази жена. И тези антитела обаче могат да защитят детето само през първите 6 месеца от неговия живот, защото след това много бързо те започват да намаляват. И за това детето трябва да разчита и на собствената си имунна защита. Всеки човек, всъщност всяко дете, се ражда с два вида защита, два вида имунна защита. Единият имунитет е така наречения вроден имунитет, и другия е придобит имунитет. Вродения имунитет започва да работи още от първите дни след раждането и благодарение на вродения имунитет всъщност детето успява да се защити от всичките външни агенти, които го дебнат, излизайки от стерилната вътрешна среда. Защото детето от една стерилна среда излиза изведнъж в една среда, в която го дебнат всякакви вируси, бактерии, алергени и какво ли още не. За придобития имунитет е нужно време. Тоест, детето трябва многократно да се среща с един и същи външен агент, за да може да си изгради антитела, да може да си изгради имунитет срещу този външен агент. Още веднъж ще повторя, че всъщност процеса на изграждане на антитела е много сложно подреждане и рекомбиниране на гени. Така че, детето трябва да бъде защитено от тези заболявания, които най-често могат да се срещнат и които най-често предизвикват сериозни и понякога необратими последствия за живота на детето. Затова, още от първите дни след раждането, децата получават ваксини. И ваксините, които получават децата през първата година и, да кажа, през първите две години от своя живот,
Сигурно многократно е ставало въпрос и в Дечко БГ, пък и сте слушали може би и други лекции, но все пак да повторя ваксините, срещу които вакцинираме децата по задължителния имунизационен календар. Това са туберкулоза, хепатит А, дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилус инфлуенце, срещу пневмококи, морбили, рубеола и паротит. Това са задължителните ваксини по имунизационния календар. И още от първите дни в родилния дом след раждането, детето получава първата ваксина срещу туберкулоза и хепатит Б. И по-нататък вече продължава по имунизационния календар схемата на имунизация. И сега, за да стане ясно това как всъщност изгражда детето имунитет срещу ваксините, искам много условно, но наистина подчертавам дебело, много условно да разделя ваксините на убити и така наречените живи. Но веднага казвам, че всъщност в момента няма живи ваксини. Тоест, в ваксините, които правим на нашите деца, няма живи бактериални или вирусни частици. Така че, де-факто, няма живи ваксини. Има само имунологични комплекси, за които ще стане въпрос малко по-нататък в моето изложение. Но така или иначе, ги разделям на тези две големи групи. Най-напред за убитите ваксини. Всъщност, при така наречените убити ваксини, ние вкарваме готови антитела. Вкарваме готова защита в организма на детето. И не е необходимо неговата имунна защита да бъде стимулирана, да започне да работи и да си изработва антитела. Вкарваме готова защита. При така наречените условно живи ваксини, всъщност какво става? Значи, ние вакцинираме децата срещу вирусни и срещу бактериални инфекции. Най-напред да обясня как става всъщност изграждането на защитата срещу вирусните инфекции. Срещу какви вируси вакцинираме децата? Вакцинираме ги срещу морбили, срещу рубеола, срещу полиомиелит и така нататък. Да речеме сега да обясня за рубеолната ваксина. Ваксината срещу рубеола. Рубеолата е една детска шарка. Тогава, когато се иска да се изработи ваксина срещу този рубеолния вирус, се взема рубеолния вирус и се вкарва в едни клетки. В тези клетки рубеолния вирус може спокойно да си се размножава. И той наистина намира добра среда за размножаване. И колкото повече той се размножава в тези специални клетки, в лабораторни условия, толкова повече той губи способността си да разболява и увеличава способността си да се размножава. Така че в крайна сметка, изолиран вируса на рубеолата от тези клетки, той има възможност да се размножава, но няма възможност да разболява. И от този така деактивиран вирус на рубеолата, да речем, защото взехме за пример нея, се вземат само части, така наречените имунологични комплекси, в които, дебело подчертавам, не се съдържат живи вирусни частици. Тези имунологични комплекси имат способността да карат имунната защита да работи. И имунната защита на детето се настройва на работен режим, след като то бъде вакцинирано срещу рубеола, и изработва антитела. Като отново подчертавам, в живата, така наречената жива ваксина, няма живи вирусни частици. Има само имунологични комплекси, които са взети от деактивираните вируси, което прави ваксината
напълно безопасна. И това е принципа за изработване на всички вирусни ваксини. Ваксини, които защитават децата от вируси. Вирусът бива деактивиран, след което от него се взимат само отделни имунологични комплекси, които могат да стимулират имунната защита, да работи, да изработва антитела, но не могат да предизвикват заболяване. Как става при бактериалните ваксини? Ваксините, които защитават децата от бактерии. А срещу какви бактерии вакцинираме всъщност децата? Това е срещу туберкулоза, коклюш, дифтерия, тетанус и така нататък. И нека да взема сега за пример пък дифтерията. Дифтерията е едно много опасно бактериално заболяване, което се причинява от дифтерийния бактерий и по-специално от един много опасен дифтериен токсин. Този дифтериен токсин, влязал в организма на детето или на човека, всъщност предизвиква разболяване, което се изразява с на първо време с една много тежка гнойна ангина, с много тежко общо състояние, увредено общо състояние на детето или на възрастния човек. Но нещото, което прави този токсин, е да засяга много често мозъка, сърцето, бъбреците и има необратими и тежки последствия. Те всъщност как се изработва ваксина срещу това много опасно заболяване. Изолира се дифтерийния токсин. И този токсин се обработва с специално химическо вещество. Това химическо вещество предизвиква унищожаване на най-опасните, на най-болестотворните части от дифтерийния токсин. И след като вече бъдат унищожени тези опасни болестотворни части от дифтерийния токсин, образно казано, дифтерийният токсин, този деактивиран вече дифтериен токсин, се измива по един специален начин. И вече измития от химикала, с който е обработен токсин, и деактивиран токсин, вземат се части от него, отново така наречените имунологични комплекси, които имат способността да дразнят имунитета на детето, т.е. да предизвикат имунна реакция, но не могат да заразят детето, тъй като няма живи бактериални частици. И по този начин, дразнейки имунната защита, произвеждайки организма на детето антитела, всъщност тези антитела след това се складират в клетките на паметта, така наречените memory cells, и тогава, когато детето, не дай Боже, се срещне с бактерия на дифтерията, той изведнъж от тези клетки на паметта ще си извади тези вече изработени антитела и тези антитела всъщност ще унищожат дифтерийния бактерий и няма да се получи разболяване. По този начин се правят всички, по този принцип се правят всички ваксини, които защитават нашите деца от бактерии. Така че, мили родители, горещо се надявам да сте разбрали, че съвременните ваксини са абсолютно безопасни за вашите деца, защото в тях няма, отново повтарям, живи, вирусни и бактериални частици. Няма такива. Има само имунологични комплекси, които стимулират имунната защита на детето да работи. А благодарение на ваксините, милиони хора по света са спасени от епидемии. Знаете, че първата ваксина, която е изкоренила едно много страшно инфекциозно заболяване от лицето на земята, това е ваксината срещу вариолата или срещу едрата шарка. И от 78 година, след 78 година, вече няма нужда от ваксина срещу едра шарка, защото никъде в света няма едра шарка. Благодарение
на активната имунизация по целия свят. А едрата шарка е унищожила милиони хора по света през годините. Лошото е, че тогава, когато виждаме непосредствената опасност от дадено заболяване, тогава много от родителите, които имат колебания за това дали да вакцинират своите деца, тогава се активизират. Ето, например, преди около 2 години имаше епидемия от морбили и тогава на родители, които са се страхували по някакъв повод да направят вакцината срещу морбили на своето дете, тогава сами ме търсиха и сами търсиха своите лекари да вакцинират детенцето си срещу морбили, защото знаеха, че в детската ясла, в детската градина, в която ходи то, има случаи на морбили и знаят колко тежко протича или са чули колко тежко протича при болното дете и затова бързат да вакцинират своето дете. Така че нека не чакаме да видим непосредствената опасност от това, че има дадено заболяване, за да вакцинираме своето дете. Защото само така, когато има масови имунизации по целия свят, само тогава ще можем да изкореним тези страшни инфекциозни заболявания, срещу които в момента вакцинираме нашите деца. А пък и ние възрастните на всеки години, не забравяйте и вие, мили родители, че на всеки 10 години имате вакцина срещу дифтерия и тетанус. Така че не пропускайте да се вакцинирате тогава, когато вашия личен лекар ви информира, че сте от годината, в която трябва да се вакцинирате. Ами, толкова от мен за тази вечер по отношение на това как изграждаме имунитет срещу ваксините. Мисля си, че няма нужда от много обяснения. Важното е вие сами да усетите, че това е важно за вашето дете и да се доверите на своя личен лекар, на своя педиатър, за най-подходящия момент за поставяне на ваксината на вашето дете. И да повярвате, че ваксините са по-малкото зло, че те наистина са необходими, за да запазите вашето дете здраво. И сега ще отговоря на някои въпроси. Ще отговоря, първия въпрос е на Алиса, приказно име. Здравей, Алиса. Здравейте, доктор Антонова. Чувала съм, че в Америка на жените, които са родили, се прави ваксина срещу коклюш. Защо се прави това и прави ли се това и в България? Чудесен въпрос, Алиса. Да, наистина е така. В Америка, в Канада, на всички родилки се прави и ваксина срещу коклюш. Затова, защото и в Америка всяка година има, ако не ме лъжа паметта, около 18 000 нови случаи на регистриран коклюш. И е установено, че бебетата, и то новородените бебета, още в първите 1-2 месеца след раждането, още преди да са получили даже ваксина срещу коклюш, защото ваксината срещу коклюш при бебетата се прави от навършени 2-месечна възраст, тези бебета, заразени от коклюш, са се заразили от своите родители, баби, дядовци, т.е. от хората, които най-вече се грижат за детето. Защото магарешката кашлица или коклюша при едно дете протича много характерно и всеки, който е чувал как кашля едно дете с коклюш, с своята магарешка кашлица, ще запомни за цял живот. И диагнозата бива поставена по-рано, на време, детето бива изолирано, лекувано и така нататък. Докато коклюша при възрастните протича много атипично. Една продължителна кашлица, седмици, месец, два, може да бъде коклюш. Без тези типични репризи, нали, на кашлица, на задушаване, без кашлицата, даже да е толкова коклюшоподобна. Или така наречената магарешка кашлица. Просто една продължителна кашлица. И тези хора си мислят, че кашлят, да речем, затова, защото са прекарали преди това някакво заболяване, имат си някакъв бронхит, или пък смятат, че това е свързано с цигарите, с някакъв вид алерген и какво ли още не.
Лошото е обаче, че те заразяват. Заразяват и възрастните, които са около тях, заразяват най-вече и децата. И за да могат да бъдат предпазени новородените в първите месеци след раждането си, още даже преди да бъдат вакцинирани, затова се вакцинират техните майки. Добре е да бъдат и вакцинирани и всички около тях, да бъдат вакцинирани и бащата, и бабата, и дядото, т.е. всички, които още преди да се е родило бебето, всички, които биха могли да го заразят. Дали това се прави в България, но пропуснах да кажа, че в Америка лице на тази кампания да се вакцинират родилките срещу коклюш е Дженифър Лопес. Може би ви е попадал някъде в интернет пространството този клип. Той е много интересен. Започва с една такава коклюшоподобна кашлица, с този реприз, който правят, нали, това дълбоко вдишване на въздух при кашляне на едно бебе. И тя всъщност след това така призовава да се прави ваксина срещу коклюш. Дали в България, под въпроса беше, дали в България се прави ваксина срещу коклюш. Такава задължителна ваксина няма, но всяка родилка, която иска да защити своето дете, такава ваксина има и в България и който желае, може да се ваксинира. Тя не е задължителна обаче за този период. Още един въпрос на Диди. Ваксината срещу морбили, рубеола и паротит, жива ваксина ли е? И в крайна сметка, има ли доказана връзка с поставянето на тази ваксина и аутизма? Много хубав въпрос, Диди. За това, че ваксината срещу морбили, рубеола и паротит предизвиква аутизъм, много се спекулира, много е писано, сигурно много сте чели за това, затова ми задавате и този въпрос. Но тук има два подвъпроса. Първо, ваксината морбили, рубеола и паротит жива ли е? И другия, дали тя предизвиква аутизъм? Аз имах възможност в изложението да кажа, че всъщност има условно живи ваксини, защото в нито една ваксина, отново подчертавам, която се прави на децата, няма живи вирусни и бактериални частици. Няма. Има имунологични комплекси. Но, тъй като при тази ваксина има имунологични комплекси, т.е. не вкарваме готови антитела, а такива имунологични комплекси, за които говорих преди малко, които стимулират имунната защита на детето да работи и да произвежда антитела, да, мога да кажа, че тя е условно жива. Но отново, за не знам кой път подчертавам, няма живи вирусни частици. Защото наистина на децата на година и един месец ние правим ваксината морбили, рубеола и паротит. Това са три вирусни заболявания, срещу които ги вакцинираме. И в крайна сметка има ли доказана връзка между развитието на аутизъм и поставяне на ваксината срещу морбили, рубеола и паротит? Още през 1998 година едно много известно, едно от най-така титулованите и авторитетни медицински списания Lancet публикува едно обширно клинично проучване, в което крайното заключение беше, че няма доказана връзка между поставянето на ваксината морбили, рубеола и паротит и аутизъм. Всъщност, тази ваксина се свързваше и беше набедена за това, че предизвиква аутизъм при децата, просто защото проявите на аутизма при децата започват още след около една годишна възраст. Тоест, в този период, в който се поставя и тази ваксина. И това всъщност е съвпадение по време. Родителите, лекаря забелязва първите прояви на аутизъм при детето и това съвпада по време с поставянето на ваксината морбили, рубеола и паротит. Така че няма такава доказана връзка. Още един въпрос. Този въпрос е зададен от Мила. Детето ми има здравословен проблем и аз не искам да му се поставят ваксини. Какви наказания могат да ми бъдат наложени заради това мое решение? Мила, Мила. Ти не пишеш какъв е здравословният проблем на твоето дете.
Но мен наистина ме притеснява факта, че ти си решила да не вакцинираш своето дете. Да, наистина има заболявания, има здравословни проблеми, които децата биват освободени от вакцини. Но има и заболявания, които след като бъдат децата в ремисия, т.е. в добро здравословно състояние, няма активно развитие на болестта, децата могат да бъдат вакцинирани срещу всички или срещу някои от вакцините по задължителния имунизационен календар. Но няма да така дълбая повече по този въпрос, защото всъщност не знам какъв е здравословният проблем на твоето дете. И всъщност твой въпрос е, детето, можеш ли ти да получиш някакви наказания могат да ти бъдат наложени, ако всъщност не вземеш това решение да не вакцинираш своето дете. Ами, няма някакви сериозни наказания, които могат да ти бъдат наложени, защото всъщност аз не съм чула за някакво парично наказание на някой родител за това, че не е вакцинирал детето си. Знаете обаче, че се изисква бележка от педиатъра или от личния лекар на всички деца, които получават детски надбавки или някакви социални помощи. И ако детето не е вакцинирано, може да има проблем с получаването на тези средства от общините и от социалните служби. Разбира се, тогава, когато детето постъпва на ясла, на детска градина, дай Боже, един ден да отиде в колеж в България, в чужбина, там също се изисква определен набор от ваксини. И това може да бъде проблем за вашето дете, ако, нали, тръгне в такова заведение и му се изискват ваксини. Но отново ще повторя, че има определени заболявания, които децата биват освободени от ваксини. И мисля си, че тук е въпроса да кажа, че във всеки голям град има регионални комисии за освобождаване от ваксини. В София тази комисия е в Централната детска консултативна поликлиника. Мисля, че заседава всяка сряда, но това лесно може да се провери на сайта на Централната детска консултативна поликлиника. И там лекари-специалисти от различни специалности преценяват съответния здравословен проблем на детето и освобождават детето от ваксини за определен период от време, за винаги или от определена ваксина, така че от тях зависи това наистина тежко решение. И разбира се, такива комисии има и във всички големи регионални градове. Просто трябва да се поинтересувате, не пишете откъде сте, за да мога да ви дам някакъв по-конкретен отговор. Но така или иначе, отново ви призовавам да помислите за това, преди да вземете това тежко решение, изцяло да откажете детето си от поставяне на ваксини. Ами, толкова от мен за тази вечер. Помислете на това, за което си говорихме. Помислете и горещо се надявам, че след всички тези, които ме гледате, няма такива, които твърдо и категорично са решили, че въпреки че детето им няма здравословен проблем, не искат да му поставят ваксини. Защото ваксините наистина са нужни. И отново ще повтаря, че ваксините са спасили човечеството от много тежки епидемии, от смърт, от на милиони хора по света. Разделям се с вас с пожелания за хубава вечер и до нови срещи!